Да, човек може да е диагностициран с депресия, наистина, но той има и причини за това. По принцип, човек не може да избяга от себе си. От някои неща, каквото и да правиш, колкото и външно да се променяш, човек не може да избяга от себе си. Казусът е следният. Тези въпросните мутри, аз не знаех, че са такива, те изглеждаха добре, говореха добре, просто ми трябваше ситуация да ме поставят в трудна ситуация, да разбера какви са. Имаше сред тях една, която няма да й казвам името, колежка. Въпросът беше, че тя е била в живота, свързана с наши общи познати, които ме касаят лично и имала достъп там до някакви пароли. Да, тя наистина била мутреса буквално, защото едно да правиш компромиси, едно е да учиш счетоводство, друго е след години и години да минат и същия стил да го използваш за счетоводни измами. Това е ясно, че има коректни, правят се компромиси за някои неща, но въпросът е, че тя нищо не се е променило, години минаха и аз съм се убедила от личен опит, не разбира се, че не е благоприятен, че има безнаказаност. Няма да давам пример. Има безнаказаност, има хора, които наистина... Аз по принцип съм забранила на близки, дори имат възможност да носят злато, сребро. Не, среброто оставете, ама и да имат възможност златото само по себе си. Не разбирам. Човек няма нито ще стане по-красив, нито наистина не виждам такива. Това за мен е риск да носиш злато. Дори и да имаш възможност, нито пък виждам смисъл. Въпросът е следният. Въпросът е, че ти като носиш, наистина има хора, които забелязват това, въпреки че ти не знам. Наистина не знам. Но се случват така, че после някой като дръпне обицялото хото, после няма, на съседите не им пука за тебе, на съседите не им пука какво е станало, после този човек няма как да го разбереш кой е, институциите наистина са безсилни. Това вече е приключено, не искам никой да притеснявам, но искам да кажа, че аз поне съм предупредила който трябва, че такива, защо си пароли по принцип, не знам, не съм съгласна с ти дори, не знам, дори да сменяш лаптоп такова, не съм съгласна, не знам, аз не мога всичко да трия, но по принцип не предупреждавам, защото мутренските времена, България революция по принцип много трудно, нищо не се променя. Трябваше поне малко, то се ясно, че всеки краде, ама въпросът е по-малко и въпросът е, че едни и същи неща се повтарят и мен това въобще не ми харесва. Защото минават години, нищо не се развива и мен това ме дразни. Лично мене това много ме дразни. Минават години и пак същите неща, нищо не се е променило. А аз също време очаквам, че нали, ти като направиш нещо, аз правя разлики, не ми харесва. Това никак не ми харесва.